И коста пичове, аз съм онлайн 997BG. Днес ще ви покажа какво има в моята стая. Да започваме. Чай да натисна пауза. Така, когато отворим тук това, виждаме тук едни надписчета. YouTube, това съм го рисувал сам. Някакви неща. Big Time Rush. И така. Нека преминем към следващата. Това е моята стая. Така, няма килими, тем подобни, ето го там. Тъй като с нощи бях дигнал парти тук с моите приятели, мама и тати. Оставиха ме за една вечер, тук ми изкарах ангелите и тъй като се страхувах да седа сам вкъщи през нощта, ами извиках едни мои приятели, то не беше баш през нощта, към 7 часа и нали, дойдохме, направихме парти навсякъде. Както виждате, днеска намазахме някои дупки, тъй като с нощи имаше доста дупки и ги замазахме. Някакви плакати имам тук. Това е моето легло. Изкъртено от нощи, така че останаха само дюшеците, матраците и ги сложих един връз друг, докато правя така. Това е моето легло. Моята лампа, която отгоре не знам защо не свети, защото май се щупи, изгорява кружката. Така. Сега е по-светло. Така, тук имам нещо като деци държа дрехите вътре. Тук. Това е моята раница. Столът, бюрото ми. Тук съм си сложил на котката полните ми очила, шапката ми и всякакви други подобни. Пари някакви, като съм бил дете. PSP-то ми, несесера ми, някакви тук напитки да пия да не съм жаден. Очилата ми, пълните ми очила, шапка. Отзаде зарядното на PSP-то ми, някакво портмоне с пари, някакъв магически куп. Това ми е бюрото, тъй като гледате, тук що съм си налял кола. Пистата ми на Hot, всякакви други купости. Виждате, като съм бил малък, колко много играчки съм събирал, дори имам и още, обаче не се подгледат. Пистата ми на Hot, с някакви купости. Тук столети, някакъв кашкавал. Така, тук имам нещо, нали, един текст за учене по музика, който сега ще ви го прочита. Чакай малко, чакайте само, не дайте ми една секунда да си хвана текст. Така, ето го текста, ще ви го прочита. Lesen, доколкото го разбирам, in the Nähe und Chinesen. Шрайбе, амноба. Майка ти дейба, няма да уча, това ми е House of Cards. Фактически бележника ми е много голям като тетрадка. Обаче те тук не са чували като нашите бележници. Чакайте сега, се връщам, че сестра ми чука. Така, след един ден се върнах обратно. Навънка видите какво е времето. What the fuck? Чак сега забелязах, че съм откачил шторите с нощи. Всъщност аз не знам дори кои хора дойдоха на купона ми. Сутринта ми липсваха 5 евро от портмонето. Парфюма ми. Тук съм облепвал масата с някакви стикери. Нали, той е на Дуфиду, Изабела. Това е от пиратите от Neverland. Това бебе някакво от Магарито Йори. Такъв свежен човек. Принцесата от не знам от каква. От фейте. Някаква птичка. Някаква ягода. Още някаква лезена принцеса от тия фейте. Мики Маус и това е Джумбо май. Тарзан. Нещо подобно от тия. Така, чакайте само да си оставя това. Така тук, за да може да ме виждате. Въпреки, че не знам дали ще ме виждате. Така, тук имам някаква гривна. Не се сещам друго плакатите на стаята. Така, тук, чакайте да скачам на леглото ми. Когато си купувах ето тази игра, Skylanders
Skylander Strepti. Тук си купих си, имам цялата колекция от тия всичките герои. Имам ги всичките, дори още имам допълнителни. Тия също допълнителните, комбинираните ги имам. Всичките ги имам. Това ми е програмата, всеки ден се залепвам, всеки ден се чета. Понеделник имам математика, Deutsch и плуване. Вторник имам всякакви глупости, така. Плакат на Лего Чима. Купувах си такива неща някакви. Лего Чимове. Цигански чимове. Вижда, че майка ми дойде. Якита, много якита. Много якита. Буквално много. Ей, сега се връщам. Сестра ми пак нахалства. Тук що и майка ми е усетила силния ми аромат, тъй като вече имам един ароматизатор, Опа Велислав ми е писал. Трябваше да сложа още един на прозореца. Ще го слагаме тук, че много силно мирише. И тъй като някой цяло нощ е изпускал газове. Като се казва, за това имам предвид моето куче и моята котка. И тук мирише ужасно много, някой е пикал. Ето там. Добре, това трябва да го измия. Сестра ми май е излязла да я развежда кучето. Ето е там, не знам дали ще я видите. Си играе с кучето. Ето тук спира някаква кола. Е там. Така, вас не ви интересува това. Така. Това мисля да бъде да клипа. Ако ви е харесал, се абонирайте за мене. What the fuck. Така, абонирайте се за мене, харесайте клипа ми, напишете отдолу в коментарите какви теми да правя. Всъщност се сещам за една тема, нали, която ще направя след като кача този клип, изгледам и кача. Какво правя сутрин, нали, аз ще кажа в допълнително. Има едно много любимо нещо. Прекъсна курс, тъй като аз го тренирах в България. Дойдох в Германия да уча, но след като завърша си връщам в България за винаги. Не знам всъщност защо дойдох в Германия, но да не сменяме темата. Абонирайте се за мен, ако ви харесва това, което правя. Нали, дайте палец нагоре. Моля ви, не абонирайте се наистина за мен, тъй като имам 3 абоната. Ни мои приятели, все пак снимам от почти месец, имам само 3 абоната. Например, не мога да се меря с знака, който има 53 или 2000 и няколко абоната. Или като Босайдът, който има 30 и няколко хиляди. И още нещо и така. Благодаря ви, че гледате. Моля ви, абонирайте се за мене, за канала ми, харесайте клиповете ми и до скоро. Out of